Госпожо, бихте ли се представили? Да. Казваш се? Дунка Янкова Мирчева. От град Летница съм. Така. Години наред одя по лекари. Изследвания си правя. Лекарства пия. Какво ли не? Долу горе, колко години ходиш? Ами, какво да ти кажа? Може би от 10-на по-нагоре. Повече 15, от 10 години. 15, може би да кажа. Съм лежала и по болници. Какъв проблем имаше? От кого се оплакваше? Ами, бъбрици. Сърцето много години пак. Белия дроб. Съм боледувала. Ти кога дойде при мен на преглед? Преди един месец. Какво открихме тук? Тук открити злъчката, камъни на злъчката. Някой друг беше ли го открил това? Не. Не. Кво стана, като дадохме билките? Главата му беше шаматена. Ами какво стана? Взимах ги билките и застарах да ги пия наред, редовно. Както е написано там? Както е писано. И спи ги, ма то чудеса. Какви чудеса? Кажи. Еми, и аз се почудих какво стана с мене. Все едно, че съм нов човек. Все едно, че е така, не съм боледувала от нищо. Главоболието оправи ли се? Главоболието оправи се, главата ли ма боли. Ами кория ма се оправи. Аз съм стояла, какво да кажа, по два часа. Истина, да. По два часа. Кория ма не мога. Просто неудобно, нали? Ама как да го кажа? Казваш си го директно, няма какво да се притесняваш. Главата не мога. Боли, боли, като ми каза, че имам шип в главата. Е, да, ама то се оказа, че главоболието не е от шип. Не е от шипа. Пиги тия билки, се почудих, просто голяма работа. Сега, добре ли си? Много добре съм. Е, това е важно. Много добре съм. Важното е, че си се издъхувала и то с билки. А преди това 10-15 години си пила лекарства. Какъв е резултата? Нищо никакво. Пия лекарства, същарата съм. Ти он при лекар казвам. Те, тия лекарства не ми понасят. Пия ги, но нямам файда. А други да вземем. Парите си давам за нищо. И тъй ги подхвърлих лекарствата. А тука за колко, за а тука колко пари? Няма за месец, за 4 лева. Оправихме. Правих със всичко. Много ти благодаря. Ами аз ти благодаря. Пожелавам ти да си жив и здрав и да лекуваш хората. Живи и здрави да са и моите деца, да додат, че ги доведа тука, да си ги изликувам, че мъка ми е голяма.